Здравейте, приятели! Днес ще правим унбоксинг на тази кутия, която намерих при моите вещи. Аз съм на леглото, тук излегнал. Седнал съм по-турски. Да. Така. Тя е пълна с някакви попити, тук виждам лапички. И сега ще ви разкажа историята за всички тези неща. Започваме и ще тегля на сляпо. Така, започваме. Няма да са първите. Айде, най-последното ще. Ето. Това ми се падна от пръчки. Ето. Просто ми се падна от пръчки. Оставяме го тук. На страна. Така. Този път искаме на лапичка. Тая лапичка ми е първата. Купихме я миналата година. Беше ми първата и покритително ужасна. Вижте. Имаше и всякакви други букуци върху нея, обаче вече няма. Това е тук. Айде пак на сляпо. Още един попит. Това ми е първия попит. Тогава бяхме с един мой приятел от училище. Бяхме с майките на кафе и ни мрънкахме за попити и си купихме. Ето го. Пак е лапичка. Чакайте, изтърва. Тая лапичка ми я купиха. Тоест не, че ме купиха, тази лапичка ми я подари една моя приятелка. Втората ми най-добра приятелка. Казва се Сиси, тя е уникална, прекрасна. Е просто топ. Да. Този път няма лапичка. Този октопод моята приятелка Сиси в детската градина имаше. И аз нали също исках да имам. Мрънках на мама и тя най-накрая отиде да ми купи от левчето. Ето. Така. Нека да видим. Сега ще някои от първите. Този попит пък на кексчето, той е голям. Нали, бяхме на един панаир, който той беше на парка. В парка беше панаира. Нали, имаше балони и аз стрелях с балоните. Стрелях по балоните с едни стрелички и ми дадаха ето това. Тук. Ето. Стои. Окей, това ще. Това ми го подари мама. Тоест, тя. Ходихме по продавчетите и тя купи за 3 мани турбички коледни за Коледа, защото и ми се падна ето този попит. Слагаме го тук. Да видим. Малко неща останаха. Пак лапичка. Тази лапичка ми беше подарила една моя приятелка от училище. Чисто нова с пакетче, такова марка, всичко. Чисто нова и вътре имаше много яки неща. В пакетчето брокат, някакви топченца, фигурки имаше и да. Това ще е голямото. Този попит сърце също ми се го спечелих от балони. Нали, ходихме на центъра бяхме, на една Сергийка и много мрънках на мама и тя ми вика, хубаво, айде си стреляш. И аз стрелях и пак ми дадаха и това. Да. Той поставям тук. Сега 3 неща ма останаха. Той си взема. Това направо не мога да забравя това. Нали, бяхме на почивка в Обозор и ходихме, срещу хотела имаше един луна парк. И там, нали, там имаше просто патенца и такива деца ловят с едно, забравих с магнит, да. И ми дадаха и това. Тоест спечелих и ми дадаха това. И две неща. Лапичката. Добре, тази лапичка е нали, една моя приятелка. Няма да казвам как се казва. От училище пак.
ми я подаря. Малко е скосно, ама нищо. Кай, ще взема. Слагам тук. И последното нещо, ето този попит. Така, ходихме с братовчетка ми на магазина и просто много мрънках и тя ми го взе. Ами да. Чао!